Всеки един ученик, учител и персонала в училището разполага с индивидуален чип, който му осигурява достъп. Целта е да се ограничи достъпа до сградата на външни лица. Системата е инсталирана на всички входове на Варненското училище Свети Климент Охридски. А според директора работи успешно от вече две седмици. От около две седмици при нас функционира нова система за контрол на достъпа, която включва индивидуални чипове за всички служители и ученици, като целта е да се ограничи достъпа до сградата на външни лица. На този етап работи системата, да се надяваме, че ще продължи да функционира нормално и в крайна сметка ще можем да се поздравим с успех в тази мярка за повишаване на сигурността в училището за нашите деца. Според Петков, до въвеждането на системата се е стигнало заради зачестилите напоследък инциденти в училищата. Свети Климент Охридски беше и първото в страната учебно заведение, което през 1996 година въведе системата за видеонаблюдение в класните стаи и района около сградата.